Строг, но справедлив пеш. Чай, стой да те снимам. Позор. Ай, готово, много без снимка става. Къде стой да те снимам? Легче малко. Готово, много без снимка става. Това е хлеб, бе, го пак не. Давай, то се вижда. Дева не мога измасаля, Дева. Завърти гумата. Ще измасалиш ти байкари. Завърти да се кифлоса. Истински байкари, къде ще измасалиш? Келе, път ти си най-истинския. Да, real shit. Ти за какво Real искаш shit. днеска, бе? Защото исках да карам, а ти ми уби всяко желание. Мама ти Дева. Сега след 15 минути съм готов. Чакам го един час на гладкото. Абе, малко легче. Абе, дей ми се прави на жертва, бе. Моква е, бе, легче. Его и попа идва. Попа пък какво ще прави? Ще скача. Стой да те снимам! Не бе, не дей се движи, бе. Ей! Оставя. Сандалчо, зави, бе. Виж, размазано със снимката. Каки е, бе? За много години. 5 поза направих. Добре. Казах съм малко. Остава от... Ритни мога, бе. Ритни мога да падне това ме излил. Ето, малко е гей. О! Стой да снимам. Абе, изчезли, бе. Там ли? Като се обаях на Ганев, 6:30 край зъм, не знам си какво. Сега ще я чуви. Дя педалите тъп. Вчера, брат, викам утре може звънна колко Попче. Ама, Попче. 4 съм в баба, хубаво, 4 Попче. съм в обайк. Мане, Пълен не. дем,